Моят град разказва приказки на различни езици за малки и големи. Бяхте ли тук, за да ги видите и чуете? Не! Аз бях. Ами просто защото съм си от Варна. Тази рокля ще ми отива най-много. Не, тя ще е за мен. На мен ще стои по-добре. Дай ми я. Не, ти ми я дай. Дай ми я, дай! Престанете. Тази ще бъде твоя, а тази твоя. Облечете се. Забравих да ви кажа, че се казвам Христо. И понеже в главата ми се прескачат 1100 защо, как, какво, няма да ви се разсърдя, ако ми викате Ицо питанката или Ицо защото като. Ето и сега. Защо? Защо тези големи, сериозни хора играят с кукли? Защо изминават стотици, дори хиляди километри, за да дойдат на фестивал? Защо? Преди всичко фестивалът дава на куклениците радостта да покажат своите спектакли на една внимателна и доброжелателна публика. Освен това, възможността да видят други спектакли, други хоризонти, други картини. Също удоволствието да бъдат заедно, да обменят идеи, техники и не по-малко интересното, да дойдат в този хубав град Варна. Вярвам, че Златният делфин ще продължи да захранва българския куклен театър с нова българска драматургия, ще го държи близо до европейските куклени театри и все още ще показва силата на българския куклен театър. Фестивалите винаги допринасят за професионалното израстване. Често участието в фестивал е причина да направиш нещо ново, различно, например да поставиш пиеса на чужд език. Но най-важно е общуването, запознаването с нови страни, с нови хора, професионалисти като теб самия. Обменът е винаги полезен както за гостите, така и за домакините на фестивала. Y ese intercambio es siempre positivo tanto para el que viaja a un festival. Хората от куклените театри, куклениците, са много свързани помежду си. Те чувстват нужда от контакти както с колегите си, така и с зрителите. На срещите от този тип, като фестивала, те могат взаимно да гледат спектаклите си и по този начин се раждат нови ценности и това изкуство. Kukleniят театър се развива. Sytuacje, które w ten sposób rozwija się właśnie ta dziedzina sztuki, teatr lalek. Творци от хиляди километри харчат пари да отидат на фестивал, за да видят постиженията на своите колеги, да бъдат провокирани от своите колеги, да разкрият нови светове, нови провокации и връщайки се у дома с новите впечатления,
да се подпомогнат да реализират своите планове и своите амбиции. Фактически един фестивал е една абсолютно нормална работна среща на творци от много страни, от много култури, среща на много култури. Аз съм баба Яга и съм 100 години стара. Но съм силна, здрава, ям печица до здрава. Същата накрая по-здрава. Искам майката. С децата! Ще взема на кума. Имам чуден хитър план да ги хвана с капан. Ти идеш тъкмо на време. Утре, след залез слънце, аз не бих могла да ти помогна чак до края на годината. Ти ще ми помогнеш. Веднага. Как? О, аз ще ти приготвя едно вълшебно питие, с което ти ще изплуваш нагоре към сушата. Седни на брега и го изпи. В този момент опашката ти ще се раздели на две части и всяка една от тях ще стане това, което хората наричат хубаво краче. Разбира се, при той ти ще изпиташ много силни болки и ще ти се струва, че някой те е разсякал на две с остър меч. Но всички, които те видят, ще започнат да говорят, че по-прекрасно създание от тебе никога не са виждали. Ти ще запазиш своят въздушен вървеж и нито една танцовачка в света не ще може да стъпва тъй леко, както теб. Какво имаме на майка, сладката, хубавата? Майко, пепеляшка не е изхвърляла пепелта, не е запаляла печката и не ми е приготвила закуската. Набия. Който иска да му умори от глад, набия. Как лъже Патая? Ма това изобщо не е верно. Вижте, госпожо, това изобщо... Сега ще кажа аз на тебе. Веднага да изхвърлиш пепелта, да запалиш печката и да приготвиш закуска на детето, че иначе мислимо, момиченце, мислимо! Ами не мога да я понасям тази, не мога да я понасям. Обичам старите приказки за русалки и пепеляшки, за добри принцове и принцеси с златни коси. Но защо новите приказки в кукления театър са толкова малко? Причините са различни. Това е тема за дълъг разговор. По-важното е, че живота на Българския куклен театър през изтеклите месеци на 96-та година налага много интересни оптимистични нотки. Проведе се един много интересен национален конкурс за написване на нова българска куклена пиеса в рамките на фестивала Ян Бибиян под егидата на Министерство на културата и Държавен куклен театър Силистра през май тази година. Участваха 160 заглавия. Това бяха все млади хора, нови хора. Значи, кукленият театър, както през 70-те години, започва да привлича хора пишещи, хора обичащи да творят драматургия за кукления театър. Айде, къде? Айде! Да въртим месечевото ято! Айде! Да изкараме вода! Айде! Да поле царевица! Айде! Да настане тя храна! Айде! Айде! Чакай! Да изкараме вода! Бате, какво става? Леле! Ами... Айде, ама...
Те са пукали. Не знам. Чакайте, брате, чакайте, много бързаме. Чакай да бързаме. Въртяхме ли? Да, въртях. Де ги тогава пуканти? Чакай, да. Нищо, уда. Искам пуканци да й дам. Добър ден. Гулливер. Нет, нет. Это мое. Нет, нет, нет. Нет, нет. Нет. Нет, это мое. О! Благодаря. Приказките се разказват различно. С декори, без декори, с различни кукли. Малки, големи, тъжни и смешни. А как ги измислят художниците? Всичко започва от текста на пиесата. Разбира се, че първо режисьора се избира художника, след това двамата разглеждат подробно цялата пиеса и в зависимост от текста, в зависимост от решението на режисьора, започва бавно и постепенно с бял лист и с молив да се ражда линията на куклата. Тя може да е много сложна, може да е и много красива, а може да е една обикновена лъжица. Всичко зависи какво иска да каже режисьора с тази пиеса и с тези кукли. Работата е доста дълга, доста трудна, понякога се правят десетки скици, докато се стигне до най-точния израз на куклата, а пък сценографията, т.е. декора и всичко около нея, също се подчинява на това, което искаме да разкажем на децата, пък и на възрастните. О, Боже мой! Госпожо! Няма нищо. Ще се видим по-късно. Вие сте уморен от пътя. Грефу! Грефу! Тук съм, госпожо. Заведи господин Мена до стаята за гости. Лека нощ, господине! Чакай, това не си изкитало просто така. Как се изкита? Как се изкита? Той е измервал улиците на града. Виж как звучи. Измервало. Измервало улиците на града. Измервало дърветата на града. Я гледай по 5 см дърво изпускаш така. Измервало къщите на града. Измервало и оградите на града. Я гледай. Чакай малко, стоп! Какво стоп? Гледай сега. Гледай колко неща измисляш ти, гледай. Аз измислям
В един град има ли огради? Не. Абе, да, ама... Не, дава. Има ли дървета? Има. Да, обаче има ли къщи? Да. Както във всеки уважаващ себе си град, така и този град имал един хубав царски дворец. Ето, като този. А този царски дворец си имало едно хубаво царско дърво. Ето това. Животно, ей така оформено. Че то направо е безформено. Опашка, тънка и навита. Която тук е попита. С кръчета, къси набити. Приличат на недоразвити. Ушите му стърчат нагоре. Не слушали, ще ги отборя. Носът му зурла се нарича. На копче повече прилича. Кукли от маркучи, кукли от дърводелски метър, кукли от плетени шапки, ръкавички, шалчета. Как става така, че им вярваме? Защо? А за мен импровизираната кукла по принцип развива най-много въображението на детето и ние сме длъжни като хора, които се занимават с тази професия, наистина да помогнем и да доразвием едно богато и творческо въображение от детето, а това може да стане само с тези импровизирани кукли. Не само с тях, разбира се, но един от принципите и начините и средствата на това изкуство е точно чрез импровизацията детето да развие своята фантазия и съответно да повярва в нещо, само да го направи, ако трябва, или да си го представи, или да бъде помогнато от артиста, за да може то да развива своето въображение. Ти в своите подвизи излитна тъй, че даже най-крилатата отплата не може да те стигне. Всичко мое ще бъде малко, за да ти плати голямото, което свърши ти. Господин Иван, твоята заслуга не е по-малка и не ще остане по-малко знайна. Дай да те прегърна до своето сърце. Ако в него и аз покълна, жътвата е ваша. Чада, роднини, танове и вие най-близки до престола ни. Узнайте, че ние решили сме подир смъртта ни, наследник наш на този царствен трон да бъде първородникът ни Малком. Малком? Когото ще зовем от днес нататък. Княз Къмберландски. Княже! Княже! И не ще оставим самотна тази чест. Веднъж. Тя прогря своята малка ръка в моята. Любовта изскочи пред нас изведнъж, както изкача изпод земята убиец и слези и двама ни. Така удря мълния, така пронизва финландска гама. Впрочем, тя казваше по-късно, че не било така. Че сме се обичали, разбира се, много отдавна. Без да сме се виждали преди да се познаваме. Тя живеела тогава с друг човек и аз тогава с онази Варенка, Манечка. Как ти беше името? Вие сте били женен, да. Именно за това щакам с пръсти. Само, че това няма значение. Да тя ми казваше, че излязла този ден с жълти цветя. За да я намеря наистина. Срещата откри пръв тъстът. Като тропна с бастун и провъзгласи. Мъка, мъка! Старчетата сепнато се усмихнаха. Мъка! Да, слушай.
слушани. Млад грубиян! Имам право да изисквам от теб поне днес, когато си на прага на смъртта малко почтително. Успя да стигнеш до ешафода. Бъди така добър да ми обясниш как можа ти, щастливият глава на семейство, любяща съпруга, прекрасно обзавеждаш, как посмя да не вземеш под внимание, как не се отказва злосторни кор. Мен ме убиват! Те се случи с теб и с мен. Убиват! Разни смърт, но пътен. Убиват! Там не си за мен. Ой, за мен, за мен, за мен. Не знаех, че има и куклен театър за възрастни. Защо? А може би не знаеш и още нещо? Че когато човечеството е било в началото на своето развитие, в своето детство, кукленият театър е бил за възрастни. Отивали са възрастните да гледат куклен театър, за да научат нещо за света, историите на своите прадеди, Махабхарата, Рамаяна, пътуване на Запад. Едни представления, които са траяли по 15 дни, нещо като сегашните сериали. Но след това децата толкова са поумнели, че в наше време те гледат куклен театър. И знаеш ли защо възрастните гледат куклен театър? Защото той винаги съдържа едно чудо. Оживяването на неживото е чудо, което винаги ще вълнува и мало, и голямо. Знаеш как ми изкара къла? Ай, тука, я си да стърга, ами хайде да играем, а? Да си играем! Да! Чакай малко. Няма да стане. Ай, тък няма да стане! Няма да виж кой имам! Гледай! Какво това нещо, бе? Това, хладжило, хладжило! Еми да, и какво ще правиш с него? Ще видиш? Кажи де! Казах ще видиш! Кажи де! Огъл! Да, само да духне вятъра. И като духне вятъра, и какво? Ами като ще хвъркнем! Ай, яха! Аз съм Бръмбъро. Най-страшната стража на най-дясната пътека, която води към най-лявото царство на чудесата. И няма да ме пуснеш да видя твоята вълшебна страна? Ще те пусна. Чудесно. Стоп! Нали каза, че ще ме пуснеш? Ще те пусна, но при едно условие. Да чуем. Ако ми донесеш перце от най-пъстрата птица.
цвече от най-дъхавата лехица и хитрина от най-хитрата лисица. Някои получиха награди, други не. Но най-по-голямата, най-по-златната награда остана за нас, децата на Варна. Тези 6 приказни дни. Това е то. Чудото на Златния делфин. Няма нищо по-щастливо от приятелство красиво, а вълшебното перце е доброто ти сърце. Няма нищо по-щастливо